Здравейте! Днеска ще правим влог. Малко ще се отдалеча, защото той има много деца. И се спънах. Буквално това е типично за мен. Типично за мене! Да. И мога да ви покажа, че наистина има деца. Да, и там има едно на люката, едно на площадката, там няколко. Ще ви покажа как се играе матч. Истински матч. Или как се гоня? Ще ви покажа как се играе гоненица. Хората е за влога ми, правете се, че не сте тука. Значи аз не съм тука. Аз съм стопнала да пробвам. Само не дейте ме разплаква на таблото, ще съм и не искам да се разстроя. И аз се тръгвам. Да, видях ти. Ивайло ще да ме приби. Гаден. Да. Явно ще стане по друг канал да ги снимам. Да, по друг начин ще стане. Ей, той, там е Ивайло с гърба дете. Този деца Люля, не знам как се казва. И да. Тук има много хубави дъщета. Видяха. Вижте, 3 самолета. 1, 2. Тя някъде едина. Ето 2. И третия. Сега ви увелича да видите. Ето това. Не си помислете сами. Ето в земя. Доста голяма следа остава и туса. И там още 1-4 стават. Вау! Много леки. Да. И да. Тук има много хубави дървета, както ви казах, обаче които бяха разцъфнали, бяха по-хубави. Днес там. Да. Също той голям, чакай. Се отдалеча да видите. Все пак ще го снимам. Ето. Да. Люблю мърката. Да. Някой се прибил. Николай. Не знам се прибила всъщност. Да. И ако искате да видите още клетните. Ето как се играе гоненица. Там някаква жена се подава. Ето как се играе гоненица. Ще станеш известен. Ще го пусна в YouTube. Ще станеш. Изморях за вече. Няма как.
Лош хора има на този свят. Николинка Георгиева. Пусим картата на мама сами, нали? На български. Вече първо главната започва с това. С 7. Ето е Монито. Ето и го и лошия човек. Ау, косата ми. Отнеме време. Тадам. Само че ще редактираш нещата, които се излагат. Аз нямам такава. Добре, просто ще нас снимаш, докато се гоним. Добре. Станеш известен. Добре. Добре, поне ми позволиха да снимам. Да. Ей го, Никола! И другите. What? Какво дъвчеша? Огромна дъвка. Я дай малко. Не. Те ли дъвчеша? Не снимам от близко. Защо за Бога имам камъче в джоба? Не цели. Момиче. Ето как се играе гоненица хора. Аз съм 20. Ей, нашия клас има защо е пазнато? Има и на 20, аз съм на 20. Не пазнато. По-друго, Габриел, по-друго. Снимах си обувки, ти да знаеш. Тичай, един спринт, километър и половина. Да. Преди малко чух ужасен шум от сините дрехи. Казва се Никола. Все пак. Аз зелените и червените дрехи ли съм? Ти си цветната жабчица. Ти се здравейте с мен. Не, вярно. И добре, хора. Сега ще се спусна по една парзалка, която се държа, за да не падам. Тя е съвсем мъничка, всъщност. Сега се спускам. Това е забавно. Доста забавно. No! Не! Да. Това беше влога за днес. Мисля, че стана доста дълъг. Да. Сега ще се завод. Е тук нещо като кладенец. По-точно, да. Да, е тук отгоре слоен капак. Мисля, че беше кладенец. Когато дойдох в квартала, го видях. Така. Маля. Не знам всъщност какво е. Тук малките се държат, се люшкат. Може да падна. Птиците. Да. Ужасно. Снимам влог за YouTube канала ми. Как се казва? Между другото нищо не се вижда. Искаш да те снимам? Не. Ето е Емито. Да?